Welcome to the Startup Grind. Добре дошли на всички, много се радвам, че се включвам в това събитие. Сигурно знаете, че се занимавам много отдавна с програмиране, мога да кажа, че това е моят живот, четвърти клас. Тогава просто не можеше по-рано. Можеше от пети по закон, обаче аз си подправих там една лична карта ученическа и се направих на петокласник, за да ме запишат на кръжока по компютри. Така беше, правят с 8.2, дискетките, там Ацтека, Каратека почнахме, после Basic, след това пишехме на асемблер, само че асемблер нямаше, пишехме машинен код, демек пишеш 16-тични число. Тоест пишеш програмата, след това се компилираш на ръка в главата си. Та от такива времена и след това минах през всичките му там. Pascal, C++, след това беше Java, PHP, JavaScript вече напоследък и всеки други технологии. Така. Интересно беше как станах предприемач. Всъщност, за разлика от сигурно повечето в залите, от залата, никога не съм искал да бъда предприемач. Просто се наложи. Така стана, не съм бил, ще стана сега предприемач, ще работя за себе си. Глупости изобщо не ми се занимаваше. Иска да си бачкам, да си правя нещата, само че в един момент стигнах до готини идеи, как да обучавам хората, защото това тръгна много давна. Когато станах студент, аз имах репутацията така на един от най-добрите в Велико Търново, бях ученик там, давах къл на старите програмисти на... То нямаше много време, дето пишеха някакви софтуери за касови апарати, не знам какви неща правиха там в Търново. И после дойдох в София и викам, ето тук сега вече отивам в истинското място, където ще уча програмиране и получих една математика, получих ейти тук една геометрика, ейти тук интегралчета, ейти тук преподавателите попрограмираха, не можеха да програмират, много тъжна история беше, приписваха някакви счупени програми от стари руски учебници, като им вземеш учебника зацикляха и някакви такива ситуации. Аз си казах, това трябва да се промени, разочаровах се, очаква друго. Оттам нататък какво се случи, всеки ден някой ми се обаждаше, нямаш ли някой тук твой познат, трябва ни Java developer, много хубава заплата, нали? Видях и ответната страна, как бизнесът търси програмисти, обаче няма. Защото моите приятелчета, ходихме по олимпиадите, аз съм ходил 10 на години, там стигнах до световни медали и подобни. Те също бяха заети вече, също работиха, както и до ден днешен. Олимпиада, че още като ученици почват работа, само че сега много ходят по чужбина, по това време пак хореха много. Общо взето половината остават, половината заминават. И така, и в един момент си казах, почна да преподавам в университета и се казвам, сега ще ги науча на Java, ще си намерят работа. Ама ръководството не беше на същото мнение. Почнаха разни спънки. То верно, че преподавах нелегално, нямах висше образование. Сега нямаш висше образование, пък преподаваш в университет. Няма как да стане законно. Намираш се един преподавател, който се подписва вместо тебе и такива тъпки някакви. Правили сме го много време и така тръгна и вълната, те наречените студентски курсове, които и до ден днешен ги има в, бих казал, най-напредничевия факултет в МИ на Софийския университет, който не че много добре, но на фона на останалите си е направо първенец. Защо? Защото дават възможност на хора от външни фирми да преподават. Някакви изборни курсове и такива неща. И така, много се борих за образование, за това хората да не са по моя път, защото моят път беше някакси тежък. Проба грешка, докато се науча на разни места, минаха години. Примерно, спомням си как след 6 години опит с програмирането, дойде един приятел и каза, имам откритие. Какво е откритието, бе? Знаеш ли, че може вместо в текстов файл да ползваме база данни? И аз, какво е това база данни? Може да пишем select команди на SQL. И такива ми станаха очите. Тоест, аз не знаех, че базите данни съществуват
6 години опит програмист, ви представете ли си какво? Тоест, по колко труден начин, нали, съм учил. И исках някакси следващите след мен да минат по-леко. То тогава беше преди ерата на интернет, ходихме по библиотеката, търсихме едни руски книжки, защото нали, други нямаше в България, други книжки не се внасяха. Говорим прямо 94-та, 5-та, 6-та, 7-та, 98-та вече имах интернет на първия модел, но това беше напреднали времена. Преди това обаче беше тежко и така руските книжки, защото руснаците пиратстваха от американците и превеждаха някаква качествена литература, общо взето, която може да се намери по библиотеките. И така съм се учил. И в един момент бачках като програмист, сега в 2-3 фирми, 4. Бях стигнал до позиция Team Leader, мисля, и реших, че трябва да правя образование. И може да се каже, че това е първият ми стартъп. Започнахме да правим обучение за програмисти, ама по-организирано, взехме един апартамент и в едната стая беше офис, в другата беше учебна зала, сглобихме си бюрца, направихме си мрежата, купихме си един проектор, който струваше цяло състояние тогава. 2004-та не струва. Скъпо беше, но по-скъпо от сега. И така почнахме да обучаваме по собствена методика, разбира се, не сме карали по някакви книги, после почнахме да си пишем книги, аз така организирах някакви цяла групичка, лека по лека, движихме, обучихме няколко стотин души в малки групи по 10, 12 до 15 човека, само че много групи, нали? И дойде кризата, 2008 и стана страшно. Ние предлагаме да продадем на фирмите Junior Developer, защото схемата беше да учиш безплатно, а пък ние ще продадем на някоя фирма и ще вземем, нали, hiring такса. Класика. И това и до ден днешен работи. Някои от академиите така работят. Да, мога кажа, че термина софтуерна академия, май аз го измислих, вече е доста популярен. Сигурно знаете, има 2-30 в София само. Така и 2008 аз зарязах, имах кредит за апартамент, бях притиснат финансово и се наложи да излизам. Защото не се търсиха програмисти, хората се кръщаваха, нали, а пък ние им предлагахме джуниори. И така, стигна се до 2 години по-късно, аз си работих по някакви проекти там. Часпром, нали, никога не съм се представял, че няма да си намеря работа. И Телерик бяха наши клиенти и един ден, какво се заприказвахме, да дойдем при вас, добре, и мога кажа, че направихме първия екзит, нали, така му викат стартапърите. Демек, Телерик казаха, ела при нас да правиш, аз викам, ще дойдам с целия екип. Те казаха, добре, ама ние искаме тук, нали, пълен dedication, викам, добре, ама аз имам фирма, добре, какво правим и, нали, едва ли не ще им продавам фирмата. Стигнаха се до пазарлог, те казаха хикс, не аз им казах хикс пари, те казаха хикс върху 2, аз казах то. И така, класика, нали? И така стана Телерик Академията, аз влязох там, за да произвеждам програмисти, за да може компанията да расте. Това се случва 2009-2010 година, там някъде. 2010 май беше. И почнахме да обучаваме пак една класна стая, 20 на души. Още не бях напипал концепцията, че може да се правят масови обучения, че може да събереш 200 души в една зала и с един преподавател и с 5 асистенти ги обучаваш. Така тръгна се, обучавахме, хайрваха, оказа се, че са доволни, почна моят екип да расте, назначих си трейнери, нали, които си разгърнаха по-сериозно цялата система, измисляхме и постоянно иновирахме в това. Как да го правим това обучение? Нали, в началото беше, проверяваме задачи на ръка. После пуснахме автоматична система, която ги проверява. После пуснахме автоматично кандидатстване, нали, през веб, с системи, и накрая то еволюира до нещо като мини университет, нали, където човека си има пълния код от всички изпити, от всички домашни, система за взаимно проверяване на домашни имаше протоколи от изпити, имаше взаимно проверяване на изпити, защото ни тогава с 4 човека обучавахме няколко, над 1000 души, нали, с 4 човека персонал. Беше много интересно, защото нямаше съпорт
и много тайно си криехме телефоните, защото някакви хора питаха с въпроси. Ние отговаряхме само на имейл. Имахме едно момиче и така. В Телерик нещата се случваха много готино. Беше супер яката кауза. Ние ще направим всеки, който иска, програмист. Нали? И наистина се получаваше. Това нещо порасна. И в един момент се стигна до концепцията, добре, ама що не успяват хората, нали, идват и фелват по изпитите. Що? Защото имало сесия в техническия. Добре, и ни хрумна идеята, ама как така, защо този човек ще ходи в техническия? Не може ли ние да му дадем дипломата за висше, нали? Да учи само при нас, да учи смислените неща, които се търсят в индустрията и да си вземе и дипломата за висше. И в този момент се появи университет, частен и казва, давайте ще работим заедно, ви ще ги учите, ние ще ги доучаваме и ще им даваме дипломата. Нали? Нещо такова беше сделката. Обаче не можахме. И в този момент Телерик тръгна в фазата на сливане, нали, да излизат. Те имаха инвеститори, трябваше да излизат, там да си върнат парите и в този момент трябваше не да се расте, а да се реши, нали, да се покаже. Ето, вижте, ние с 100 човека правим, нали, 50 милиона оборот. И трябваше да се съкращават хора, да се намаляват разходи и всякакви такива неприятни, бих ги нарекал, поне за наши отдел неща. И така в един момент се разделихме, защото аз исках да растем, исках да минаваме към университет, да даваме дипломи, а пък те искаха да се свиме и да изтраем 2 години. И то точно това и стана. Сега продължават да растат без мене. И така, моят път на предприемач всъщност е първата фирма, в която не знаехме какво правим. Един гараж, беше апартамент на втория етаж гараж, с самооборудвана учебна зала. Аз бях всичко, пишех договори, завинтвах кружки, занимавах се с чистачката, монтирал съм климатик. Всичко от А до Я. От програмиране през преговори с фирми, маркетинга правях. Как правих маркетинга? Ходя във форумите и спамвах. Здрасти, безплатен курс по програмиране, елате, много яко. Нали, лепял съм листовки, правихме плакати, да знам, бях известен покрай някакви курсове преди това, като бях правил по ФМИ-то. После почнахме вече да си пишем книгите, покрай тях ставаме вече много известни, защото сега част от книгите се водят като стандарт, нали, учебникът на Наков. И така, първата фирма беше така, да се научим как не се прави. Наистина, бих казал, че прекрасен пример как не се прави, пълна анархия, съдружих се може би с хора, които не бяха най-подходящите, не че са лоши хора, просто аз очаквах те да продават, само че, нали, да правят маркетинг, само че май до някъде аз успях да се справя по-добре, само че трябваше аз да правя учебни съдържания, да преподавам, да обучавам тренери и помежду другото правихме и софтуер, защото като дойде сметката в края на месеца, трябваше някой да я плати. И тогава работихме за Мобилтел, за някакви други. Интересно беше, научихме как не се прави. Примерно, че тренера, когато работи за клиент и между другото тренва, ни едното върви, ни другото. Това е грешно. Да, някой ще кажете как така тренера, той ако не работи, как ще се научи? Трябва фокус. Това е което съм открил в момента. За един курс имам 3 тренери в софтуни. От втората фирма Телерик научих май как се прави, как го правят големите, видях как се прави организирано, че има човек за всяко нещо, че има бюджети, има планиране, има цивилизован маркетинг, той се траква, имаш отдел, имаш арт хора, имаш кампании. Аз тогава научих думата кампания. Преди това съм правил кампании, но не съм знал тая дума, нали? Правил съм маркетинг, но не съм знал тая дума. Аз в началото не знаех какво е фактура, не знаех какво е ДДС, беше много странно, ама как. Знаех, че ДДС-то е едно нещо, да трябва да се спести, нали? Не трябва да се плаща. Само това знаех. Обаче държавата е много зла и иска да ти го вземе. Нещо такова и така. Правихме някакви врътки, истории там, да не ги разказвам. Както във всяка, какво да ги разкажеш, във всяка фирма има някакви такива интересни неща. И така, най-интересното може би е софтуни. Как стигнахме? В един момент аз вече бях в фаза, в която изобщо не бях за предприемачество, бях с
Малко дете и второ на път. Значи, трябваше ми стабилен доход, може да си представите, и си ипотекирам апартамент. Нали? И в този момент обаче стана така неприятна обстановката в Телерик. Сложиха ми за началник една девойка от HR-а, която взе ми обяснява как се правят обучения, че моят начин бил грешен и някакви такива тъпоти. Почна да изнервя хората, почнаха да напускат или така на ръба бяха и аз се тръгнах. Както да е, това е тъмната страна да я забравим. Общо взето, като цяло Телерик съм супер хепи, хубава фирма, добре се работи, хубави хора. И излязохме. И аз викам, трябва ми съдружник. Аз съм програмист, аз съм даскал, аз мога да направя продукт. Ма не искам да го продавам, не искам да се занимавам с пари и до ден днешен не обичам да се занимавам с пари. Само даже чакам като дойдат репортите, събираме с съдружника и той ми ги обяснява, защото мен мързи да ги ровя и цяло, че това откъде идва, ама защо идва. Някак се не ми е интересна тая страна, което е пагубно всъщност за един бизнес. Или си намерете човек, който го може, или се научете. Това е мой съвет. Как се съдружих? Един ден чета аз нещо и гледам някакъв хейти технически университет. Викам, това е пълна разруха, трябва да се направи истински университет, викам, че се запознае с този човек. Христо Тенчев от Access Software. Събрахме се, видяхме се така, една-две седмици обсъждахме и дискутирахме и направихме фирма. Така, с непознат дец вика. Много ми хареса, много ми скефи, стори ми се. Свестен човек, надежден, мислеш, буден, бачкащ и т.н. и май оцелих. Нали, много странно, нали, защото някой казва тук, нали, трябва да познаваш съдружниците. Не, трябва да оцелиш. Трябва да се съдружиш с подходящи хора. Виждал съм всякакви тъпоти около мен. Примерно, тръгва трима програмиста, правят фирма. Супер грешно нещо. Що? Кой ще продава? Кой ще прави маркетинг? Кой ще управлява? Кой ще прави бизнес развитие? Това е много лоша комбинация. Трима програмиста, понеже станали много добри, ще се направят фирма. И какво става? Има трима дет разбират от код и нито един, който може да намери проекти. И хората се молят на някой да им даде проекти да работят за без пари. Всъщност аз ви споменах, че никога не съм искал да ставам предприемач. За мен предприемач е нещо, което означава да работиш страшно много. Аз изгубих здравето покрай това нещо, после трябваше да се възстановявам. Получих високо кръвно и други проблеми на 24 годишна възраст. Сметнете, нали? Възраст, на която човек би трябвало да може да пие по 2 шета ракия, 2 литра кола и да не спи, нали? Да пачка пълноценно. Да, аз го и правя, само че имах и кръвно вече. А след това и други тъпоти. Всъщност, предприемач в моя опит означава човек, който пачка страшно много върху някаква идея, в която вярва и постоянно няма пари. Общо взето, ако някой ви обещава бляскаво бъдеще, пригответе се за не бляскаво. Сега, че има изключение, има. Така е. Може да се случи първия опит да е успешен. Моя принцип е, че човек не е лошо да пробва някоя тъпотия и да се издъни. Страшно полезно, хубаво да се издъни бързо, за да не боли много. Някоя тъпотия, смисъл, тъп проект, който просто няма пазарна стойност. Не може да проработи, но да отиде да се издъни. След това трябва да отиде в една добра фирма и да види как работят другите. Как го правят тия ред не са се издънили. И след това вече е готов да се направи собствен бизнес. Това е моята рецепта. Сигурен съм, че не е единствена, че има различна. Сега, много хора отиват да копат някъде, където няма смисъл. Дай ще отворя поредния ресторант. Добре, с какво ще си по-различен? Няма смисъл от тая идея. Дай ще направя още една Уикипедия, ред моята ще е по-готина. Няма смисъл. Дай ще направя още една веб агенция, 178, която прави вебсайта. И с какво си по-различно? Тоест, ако правите бизнес, според мен трябва да нацелите нещо, в което да сте уникални, в което имате шанс да станете номер едно. Нещо, с което сте различни, нещо, което никой не го прави, или просто, ако правите нещо, да го правите много по-добре от другите. Измерителът за това е много простичък. Ако има голямо количество хора, които се молят за да си купят от вас, значи сте намерили такава ниша.
Тоест, ако имате опашка от хора, които да стоят и да се молят, да направите нещичко и те да го купят, значи сте оценени. Примерно, ако сега някой направи една батерия, дето държи по 200 часа и се пълни за 10 минути и струва 100 лева, вярвайте ми, целият свят ще ходи да се моли на колене да си купи от тях. Лошото е, че не може да го направят. Но давам ви пример. И ако отворите поредната баничарница на центъра, сте в обратната позиция. Ходите да се молите на хората да си купят от вас баница, поредната баничарница. Или поредната софтуерна фирма, тук не питах колко хора са от IT сектора, значи една част, значи не са много удачни в примерите, но IT индустрията, нали, е модерна. Някакси сега, давай всички ще ставаме IT-та, ще се направим софтуерна фирма, защото сме много добри програмисти, ще работим за себе си. Чували сте го това? Първата тъпотия, втората тъпотия, искам да направя бизнес, ама нямам пари. Това е най-смешното нещо, между другото. Ако наистина имате бизнес, пари ще намерите. Просто ще намерите хора, които ще платят да го направите. Нали? Парите не са стопер, особено в дигиталния сектор, където една инвестиция ти е 20-30 хиляди или нещо такова. Заплати за 3 месеца напред. Това ти е инвестицията. Началната. Ти не правиш ASBN, където ти трябва 20 милиарда. Нали? Да затвориш, па ще видим дали ще ги изкараш. Или нефтопровод. И така, със софтуерния университет, какво беше интересното? Интересното беше, че аз бях минал през държавната система и стигнах нейните ограничения. В Софийския университет ми казах, ти правиш много хубави курсове, всички студенти искат да ходят при тях, сега ще ударим лимит 100 човека. Като запишат 100 и повече нямат право. Що? Защото опразване на професор Иванов, там диференциалната геометрия. Не, разбирате ли, т.е. имаше борба. Моите курсове са по-добри, защото си намираш работа след тях, а пък нали, другите курсове не са толкова търсени. Може също да са много добри, но пазара не ги иска. Нали? Не знам, сигурно човек е преподавал невероятно добре диференциална геометрия, просто няма в обявите за работа. Това е лек проблем. И даже не знам дали за това става, но давам някакъв глупав пример. И всъщност, до какво стигнахме? Стигнахме до това, че ако вървим по държавните правила, сме обречени. И аз се казвам, няма да вървя при тях. Какъв ми е начин? Първи вариант, ще се направя мой си учебен център. И с това почнахме. Още първата ми фирма беше учебен център, в който казахме, ние няма да вървим по правилата на Министерството. Защото Министерството и в момента е в 2016 година, ако искаш да издаваш официална акредитирана диплома от Министерството на образованието, за каквото и да е, трябва да учиш, представи си, охрана на труда и макроекономика. Това са задължителни неща, за които аз трябва да наема преподавател и да ги пробутам на моите студенти, с което да ги изгоня. Нали? Практически. Ако човека дойде да учи веб програмиране и аз му пробутам охрана на труда, какво ще стане? Също, което става като отидете в технически, отидете да учите компютърни системи и ви пробутват физика и някакви и химия. Нали? Вие не сте учили за това, но това ви пробутват. Аз вървях срещу правилата, не ги харесвам и до ден днешен, защото те са неоптимални. Даже гледам, че цялата екосистема, цялата иновация в човечеството върви срещу правилата. Вижте Uber какво правят. Нещо, което не е баш по правилата. Нали? Вижте какво правят разни такива, като Мъски подобни, като той пич, дето лети в космоса, нали, Брансън и другите. Те правят нещо, което не е точно по правилата. Правилата казват, НАСА прави космическите полети, никой друг няма право. Той отива и казва, аз мога. Сега ще го направя. По същия начин правилата казват, държавната система прави образованието, никой друг не може. Аз казвам, може. Елате да видим дали не може. Правиш го по-хубаво, правиш го по-кадърно, правиш го на пазарен принцип и този имат ще проработва. И като се върнем на моята концепция, че за да стартираш бизнес, трябва да имаш опашка от хора, които се молят да купят от тебе. Не ти да им се молиш, не ти да се чуеш как ще правиш маркетинг, да си намериш клиенти.
Трябва да имаш едни хора, които се молят да купят от теб. И познайте дали фирмите не са в тази ситуация. Оха, имам програмисти, гледай. Само да го напиша във Фейсбук и ще получа 400 меседжа, нали? Утре. Покажа, имам печени програмисти, свободни, без работа. Фирмите се молят да наемат някой. Факт. От години. От 20 години насаме, долу-горе се едно и също. Подобна е ситуацията, или поне беше за студентите, поне в момента, в който стартирам. Студентите искаха да учат програмиране, но нямаше къде. Те се моляха да отидат при някой, който да ги научи. Отиваха в техническия, получаваха химия и физика. Отиваха в Софийския университет, специалност софтуерно инженерство. Софтуерно инженерство, трънки. Получаваха пак физика, да, програмиране на хартия. По база данни се доказват теореми, забележете, защото аз съм се явял. Това ми беше въпроса на държавния изпит, между другото. И такива тъпоти. Та, ние уловихме един момент, в който бяхме едни от първите, които правяха качествено образование за софтуерни инженери. Оказва се, че всъщност заради този бърз темп на развитие на икономиката и въобще на дигиталната индустрия, университетите вече не са адекватно място за подготовка на инженери във всички области. Тоест, ако ти трябва маркетинг специалист, това означава дигитален маркетинг, това директно изключва УНСС и Свищовския и всички други, дето уж би трябвало да произвеждат маркетолози. Те не произвеждат маркетолози, защото диджитал частта липсва. Те не я познават. Представете си маркетолог без диджитал. Значи го нямат. Оттам нататък продажби. Който учи да продажа? Никой. Никой. Няма такава специалност дори. Който учи на софтуер, това е ясно. Но всички съвременни дисциплини, а то почти не останаха, всъщност има една огромна дупка на пазара. Така че аз предвиждам инициативи подобни на SoftUni да се появят и за други неща и една от тях ние поделяме. Ние правим маркетинг университет сега. От есента стартира. SoftUni Digital се казва. Digital маркетинг. Не маркетинг. За реалната част, работещата част от маркетинга. И всъщност нещото, което винаги съм разказвал на хората е да намерят своето призвание. Не можеш да правиш нещо само защото е модерно. Аз ги виждам, идват да учат при мен, само защото били високи заплати, само защото било модерно, не става. Трябва да ти идва отвътре. Човек трябва да си намери истинското призвание, истинското вдъхновение, истинското нещо, което го прави така вдъхновен и му дава сила да върви напред. Как става това нещо? Няма рецепта, но моят начин е с много пробване. Тоест, аз да открия какво ма кефи, значи за да стигна до програмирането съм пробвал още 60 неща преди това. И за да стигна до преподаването също съм пробвал още 50-60 неща. Пробвал съм, играл съм шах като малък, стрелял съм с прашки, правил съм си конструктори, правил съм си кораб, който загряваше вода и пускаше пара и се подпали, нали, естествено. Прибирали съм в ченгиджинцата, разбира се, за тъпоти. Правил съм много неща, даже още не мога да се вижда пръста, защото ми гръмна бомба в ръката, която сам направих. После ще ви кажа, скалция в кърпица. Беше моята рецепта. Леко и химик съм бил, както става ясно. И всъщност много неща съм пробвал. Аз ходих на всички олимпиади. По физика ходих на олимпиада, по математика, по литература даже съм ходил, по всякакви неща съм пробвал, каквото видя. И имах някакъв наклон към техниката. Единственото, което не съм пробвал коли, защото родителите ми нямаха кола и това беше нещо, което все едно сега да съм пробвал хеликоптер. Нали? Това е нещо, което е скъпо и не може да си го позволи всеки. И тогава беше така. И в един момент залепна за компютъра и се оказа, това е моето. После се оказа, че ми харесва да преподавам и така се комбинира нещото, което аз знаех, че с това ще се занимавам от много малък. Може би 10 години преди... Да, в пети клас знаех, че с програмиране ще работя в този живот, се оказах прав. Не всеки може да му се случи това нещо. Може би
съм имал късмет, може би съм оцелил, може би... Да, представете си пък ако моето беше музика. Колко горен щях да се стоя. И ще да се наложи да отида в Франция, за да пея в някоя опера и там да оцелявам. Да, не всяко нещо се търси, факт. Ако бях, ако талантен беше литература, какво ще правя? Ще пиша и ще стане един журналист да изкарвам там 100 лева да живея и ще пиша за кеф. Долу-горе, това ми е съдбата. Така, много приказвам, не е ли по-добре вие да задавате въпроси? Не да знам. Нещо да ме насочвате. Аз предлагам да се насочим към това как всъщност успя да направиш софтуерния университет. Реално образователната система не беше подходяща за софтуерния университет да съществува. Тоест ти измисли нова система. Да, И всъщност после може, ако някой иска да зададе въпрос, как неговата идея, как да просъществува, т.е. каква нова система да бъде измислена, за да може неговата идея... Да, това са новите системи, е много интересно. Чак откритие не би го казал, защото най-вероятно и други го правят. Нещо, до което стигнах. Аз наистина бях притиснат от държавната система. Единият ми път беше да стана асистент, да стана доктор, да стана доцент и цялата тая ужасна работа. Те или иначе и в момента станах доцент, ама това по други причини. Защото бях доктор и там промотираха ма. Но кариера в държавната институция не беше готино, защото аз видях просто, че това не работи. Видях, че там целта е едни хора да приберат едни пари от едната страна, от другата страна беше един да направи мръс на друг. Дай сега ще му попречим да стане доцент, за да може да го тормозим. Такива интриги имаше по тия места, което много му отвръщаваше. Хората не работеха и нямаше пазарна ориентация. Тоест, това какво иска студента, интереса на студента никога не е бил показател или елемент, с който трябва някой да се съобрази. Предполагам, че и до ден днешен е така. Има някъде. Тук там има изключения по частните университети, частични. Интереса на фирмите, на индустрията, въобще на държавата, никога не е бил от значение, беше си от значение там техните правила. Те са си научили много добре техните правила и се знае, че за да се реформира системата, трябва хората, които са вътре в нея, да гласуват собственото си освобождаване. Нали? Тоест, затворен цикъл не може да се случи, няма и да се случи. Или ще стане толкова бавно, че нали чакаме той професор да умре, он другия да умре и така да дойдат някакви млади хора с малко по-будни идеи, да не успеят напълно да ги скастрят, защото те, значи ти като отидеш там, в първите години са бориш, после ставаш като тях, нали? Няма друг начин. Това е система. И всъщност аз стигна до идеята, че ако искам да правя истинско образование, нямам друг шанс, освен да си направя собствена система. Където аз определям правилата. Защото ако отида и те ми казват, ти не си доцент, нямаш право да преподаваш. Така ли? В моята организация мога да се назнача ученик и се назначих ученик да преподава и в момента. Преподават ученици и съм много горд от това. Хора, които нямат средно. Не говоря за висше, не говоря за доценти и т.н. Хора, които нямат средно, преподават доста по-добре от доцентите, естествено. Са подбрани хора от олимпиади и т.н. И да, стигна до извода, човек може в много случаи да се направи собствена екосистема, в която той е лидера, той определя правилата. Той е човек, който дава стандартите и когато си първи, ти реално по естествен начин завземеш голяма част от пазара. Ти го измисляш, ти вървиш много стъпки напред. Сега замислял съм се доколко това нещо е приложимо пък за други индустрии. Примерно, да речем здравеопазване. Там е много силна регулация от държавата. Не може тук ти да си лекар. И въпреки това може да кажеш, аз правя център за отдих. Не правя, аз не лекувам рак, обаче. Помежду другото, защото много добре си отдъхват хората при мен, нали? Храня ги малко по-читал, правим 2-3 процедури. Тоест, може би в здравеопазването би могло
Сега, ако искаш да направиш финансова институция алтернативна, ами свидетели сме, че и това се случва. Нали? Виждате, че в момента, че банките се опитват да ги реджекнат чрез такива фондове, където хората дават пари. Да кажем за жилища, как се нарича това? Имаше някакъв термин. Краудфандинг, файнанс, нещо такова. Наблюдавам го навсякъде, т.е. като че ли света отива на там да променя установилите се правила и системи чрез disruption, чрез някакви тотални нови подходи, които не се съобразяват с старите правила. Това е, нали, образованието е най-яркият пример, защото от години все повече, все по-малко има значение какво си учил и все повече има значение какво можеш. Нали, дипломите изчезнаха, включително и в Google не искат дипломи и така нататък. Здравеопазване, да кажем, е малко по-така трудно. Да кажем, самоух заболекар едва ли, нали, ще може да практикува. Не знам, не съм виждал такъв случай, такъв, който не е ходил в академията. Но пък начинът, по който се правят зъби, не се е променил чак толкова много. Нали? Така че мисля, че това е окей. Да кажем, адвокатите, те трябва да се научат правото. Дали имат диплома, не знам. Със сигурност тия, които имат диплома, не стават. 90% от тях. Това е доказано на практика. Като видим и другите индустрии, се оказва, че почти навсякъде, където входа не е чак толкова скъп, ти можеш да влезеш по някакъв начин и да направиш алтернативна система и да играеш по твоите правила. Не да знам, може би в оръжейния сектор ще е по-различно там. Бена е много гръмна. Правиш, но държавата регулира някакви места, но за мен да си имаш вземане-даване с нея е един бизнес, който не е моя. Не знам и колко е устойчив. Може би не е много устойчив, защото се сменят. Може да поразсъждаваме над някоя ваша идея. Дали пък не може да проработи по този начин. Наистина, всъщност, ние как го направихме нашия университет, вместо да издаваме дипломи, намерихме няколко университета, които и вече издават дипломи и им казахме, ние ги учим 2 години, вие ги учите още една, им дават и вашата диплома. Примерно, Варненски свободен университет, те имат специалност информатика, имат специалност там софтуерни инженерство, компютърни науки и т.н., които с нас или без нас те ги имат. С нас или без нас учат хора и дават дипломи. И направихме един договор, ние ги учим, вие им признавате каквото са учили при нас, каквото не съвпада във вашата учебна програма им го натрясвате, взимат си го и им издавате дипломата. Всичко е законно, естествено появиха се проблеми, ние сме ООД, те са университет, как така ще признават изпити. И ми много лесно, правите им изпитна дата, идват и им пишете оценката. В смисъл, все едно сте ги изпитвали наистина. А който иска, може да си ги изпита наистина. В смисъл, това си е въпрос на преподавател си взема решение, дали един студент знае или ми вярва на мене, защото съм го изпитвал в софтуни, или не ми вярва и го изпитва втори път, все там. В крайна сметка се получава признаване на оценка. И ето така шентирахме оценката. Защо? Ами защото все още има родители, които търсят за детето бакалавърската диплома. Нали? Все още има такива, все още има личици, които го търсят и трябваше да го предложим на пазара. Кажи. Един въпрос. Okay. Аз съм всъщност два въпроса, може би двата са прекалено големи, така че може един по един. Първият е, нали, каза, че е хубаво човек да си изгради система по негови си правила и когато тя стане успешна, той вече е, нали, първи на пазара. Мисля, че тук като цяло си го постигнал това нещо, твоята система се оказва, че е успешна и започва да дисръптва, нали, реалното образование. Сега въпросът ми е какво ще правиш с това, което имаш. Тоест, след като си изградил тази система и виждаш, че работи, какви са плановете за бъдещето, нали, за напред. Това е първият въпрос. Вторият е пак относно disruption. Често казвам, аз разбрах формалната дефиниция на disruption точно Startup Grind. Не помня в кой грант беше. Клейтън Кришченсън, който е дефинирал термина, говореше. И той всъщност това, което е дефиницията формалната на disruption, е да използваш технология, за да направиш едни хора, които са non-consumers. Т.е. хора, които не са може да направят нещо, как кажете, молят се да могат да го направят, но не са можели. И ако им дадеш начин да го направят с технология, т.е. нещо, което е скалируемо, така правиш disruption. Нали, това е като по-скоро такава насока за мислене, нали, как може да дизръпнем образованието още. Да, двата ми въпроса е първо, какво ще правиш с твоята система, която вече си изградил, и вторият е да поразмишляваме, може би, как може да дизръпне още образованието.
система, къде сме и къде отиваме. На старта идеята беше да дадем алтернатива на висшето образование. Това беше идея номер 1, т.е. вместо да отиваш в техническия университет, ти загубят времето, след това да се молиш да те вземат някъде стажант и да учиш още 3 години на работа програмирането, да учиш 3 години програмиране, си вземеш дипломата за висше образование и да си работиш щастлив. Това го направих. Мисля, че много успешно. Това, което предстои, едното е децата. Детска градина. Какво правим? Значи всички, ние, може би не всички от вас, но много от нас вече са родители, а много от хората, които са 10 години по-големи от нас, отдавна са родители и искат детенцето им да бутне технология. Тоест аз моето детенце бих го пуснал малко да посвири на цигулка, малко да попрограмира, малко да ходи да играе в футбол, за да си намери кое е нещо, което истински го привлича. Аз не съм тирани да му кажа ходи да програмираш. Нали? Ако не го кефи. Та има огромно търсене там. Да личица, да се учат да програмират и въобще на логическо мислене, което е необходимо за нашия дигитален век. Оттам нататък ученици. Учениците са в много неблагоприятна ситуация. От една страна искат да учат, от друга страна почти никакъв шанс, от трета страна учителите ги отчаяват. Тоест това, което сме свидетели е, че учителите отказват програмирането и правят едно послание, че това е нещо много гадно. Не знам дали ви е попадало. Повечето хора, които са попаднали на кофти даскал по който и да е предмет, обикновено не го харесват. Аз наскоро забелязах, че много ми харесва да гледам исторически филми, а в училище най-омразният предмет беше историята. И винаги преписвах и се чуех как да не уча и ми беше гадно. Защо? Защото учителката ме караше да наизустявам и да го кажа по нейния начин, вместо да мисля, нали? Вместо да... Аз трябваше да мине много време след като завърших училище, за да разбера смисъла на историята. Нали? И защо въобще трябва да имам такъв учебен предмет, защото аз тогава смятах, че е безполезен и лош и вреден. И той беше наистина за мен. Значи, деца, ученици. Оттам нататък може би регионално развитие. Оттам нататък може би други индустрии. Т.е. програмирането, окей, стана, работи. Оттам нататък по-широко. Такия спектър на IT индустрия. Мрежари, администратори, хора, които се занимават с ERP, бизнес софтуер и така нататък, QA и така в едната посока. В другата посока чисто нови пазари на образованието. Дигитален маркетинг, компютърни изкуства, това са двете неща, които вече сме ги поели и до година-две ще имаме цялостни програми, които те хващат от нулата и те правят един печен 3D артист, аниматор, който прави готини неща или може да направи цяла игра. Това от една страна. От друга страна и аз като тебе точно съм мечтател с България да стане Силициевата долина. В началото си мислех и винаги съм го прокламирал, това ще стане с образование. Всъщност с образованието е само един елемент от цялата работа. Трябва ти наистина майндсет за иновации, трябва ти хора, които го имат този майндсет, хора, които работят. Може би ти трябва и количество. Не знам дали ще се окаже вярна концепцията, че количествените натрупвания правят качествените изменения. Но каква е разликата с моя, може, ако някой ми гледа интервюта от при 2-3 години, бурен ентусиазъм, как ще направим, ще произвеждаме по 5000 души на година, по 10 000 на година. Оказва се, че е невъзможно. Или поне нещо трябва генерално да сменим. В момента в софта ни влизат 15 000 души на година, ако много се напърим, ще ги направим 20. Това е пазара. Това е хора. 60 000 души завършват. От тях, да не ви казвам колко са грамотните и да не споменаваме думата, циганчета и т.н. 60 000, между 60 и 70 завършват на година училищата. От тях половината, 1/3 да кажем, че няма да учат технологии. От останалите 20-25 хиляди, т.е. какво стана? 40-50 хиляди, половината заминават в чужбина. Факт. Не може да го спрем. Статистика. Виждам ги. И то познайте коя половина.
Ще ви разочаровам, обаче по-силната половина заминава. Единици сме хора, нали, ето, шампиони по олимпиади, остават в България. Почти изключение е това. Даже и ме питат, ти какво си се объркал, нали? Що не си заминал? После се връща И какво остава? Остава, че всъщност ние трябва от второто качество да произведем някакви хора. И като количество остават едни колко хора, бе, смятали сме. 10 000 души на година от студентите отиват да учат IT специалности, потенциално. И това е абсолютният максимум. Това е, нали, при добра година. И още 10 000 от други професии. Човек, дето се сетил на стари години, на 30, примерно, че вече не иска да пее в операта, защото имам такъв истински случай, иска да стане програмист, или че вече не иска да продава климатици, иска да стане програмист, си сменя професията. И всъщност 20 000 са на входа. От тях минимум половината изобщо не са дошли да учат в софтуери, защото искат да стават програмисти. Това е откритие на скоро, което направих. Просто ги питам, нали, ти за какво си дошъл? Ами аз продавам, мисля скоро, че е хубаво да познавам малко програмиране, за да мога да продавам софтуер и клауд услуги. Той човек не е дошъл да стане програмист, т.е. той иска да добави ново знание или нова аспект на знанието, което вече работи. Другия идва и казва, аз имам електронен магазин, много му лъжат програмисти, искам малко да понаразбирам, си оправям някои работи сам. И това му е мотивация. Той не е дошъл да стане програмист. Има и такива, ето казват, мен програмирането ми е смисъл на живота, нали, от малък програмирам, с код съм израснал, нали, идвам тук, защото знам, че са най-добрите и искам да стана, примерно, web developer. Да. И какво се оказва? Че всъщност от тия 15 000, дето в момента ги привличаме, а максимум е 20, ние може да докараме на година до колко ни? 2-3 хиляди души, които да влязат с автентичен интерес. И от тях, като са види, че то не е лесно и не е кратко, и иска яко учене, и остават под 1000 на година. И това е. Ако много се напъним, направим чудеса, ще ги направим 2000. Но няма ги направим 20 000. Както аз си мислех на време. Невъзможно. Или трябва да намеря нещо генерално различно. В смисъл да им вкарвам тук едни тръби в ушите и да им наливам информация. Или не знам, нещо наистина драматично различно. Така че много обяснително го казах, но аз съм разочарован от сблъсъка с реалността. Моята концепция ще науча тук десетки хиляди топ програмисти и ще станем Силициева долина, се оказа, че не може да проработи. Не по този начин. Не съм в състояние да науча хората, които не искат да го учат. Няма кого да научиш. И всъщност, в последно време се получи една такава борбата се пренеси. В началото беше борбата фирмите се бият помежду, за да вземат добрите програмисти да работят при тях. Нали? Това не е приключено. Нали? Един отива, дава му 200 лева повече и го крадат човек. След това се получи борбата да вземем талантливите хора от олимпиади, от тук там, нали, не има такъв, па ние ще си ги научим. Сега стигна до там, че борбата е за човек, който не е неграмотен. Ние за това се борим. Да вземем човек, който не е неграмотен и не е напълно немотивиран. В смисъл, все пак като му кажеш, ела, идва. Значи ние им се молим да дойдат. Не казвам, че нямаме силни. Имаме по едни 300 човека, които са силни, супер са, нямаме проблем с тях. Но моят мащаб, за който аз се борех, когато стартирах и с цялата си енергия съм дал пламенни интервюта, къде ли не, как ще се направим България Силициева долина, беше с концепцията, че ние ще произведем 20 000 души на година. Не става. Явно сега ще трябва да го правим по друг начин. Може би не всички програмисти. Това е май по първия въпрос, много пак станах обяснителен, нали, плановете и на къде отиваме. Отиваме на там да разширим повече, не само програмиране и други неща, да разширим възрастите, не само, нали, това и в един момент онлайн към чужбина, вероятно. Онлайн ще е по-лесно, може би и присъствено по околните държави. Нали, защото нашия масиран модел, аз не го разказах, но ние правим масиран модел на образование, където един преподавател работи с 200 души.
Взима си асистенти, най-добрите от курса стават асистенти, помагачи, имаме много голяма сила на автоматизация, т.е. ти решаваш задачата, даваш на една програма, тя казва дали е вярна, дава ти точки, нали, дига ти ранга и т.н. Да не ги обяснявам, но измислено е готово. Сега вторият ти въпрос беше за... Той е по-скоро като тема за коментиране, тема. не е точно въпрос, да, за disruption, защото нали, disruption е в крайна сметка да използваме технологията, за да направим едно consumers. И ти казваш, че има хора, които може би искат да учат нали, такова образование, обаче по една или друга причина не стигат до университета. И нали, това е по-скоро като тема, как сега може да се използва технологията, за да се стигне до тях, защото очевидно да отиде човек и да ги учи е много ефективно е, но не може да покриеш толкова голям обем. Нали. Докато с технологията може да покриеш обем. И ние нали, говорихме тук в началото за сега плановете ви за курсове, но по-скоро да развием тази тема. Ние всъщност, аз се замислих, ние дизраптив ли сме по твоята дефиниция? Май не съвсем, защото... Ами не, защото в момента хора, които така не са решили да го правят, ви им давате инструмента. А номер е хора, които не са решили да го правят, да им дадете инструмент, който ще ги накара да го правят. Да. Тук много ме вкарваш и мене в размисъл. Какво би било това нещо, което ще накара един човек, който не му се става програмист, да се запали и да стане? Нали? Кое ще е това нещо? Някаква игричка от сорта на покемон ли трябва да е или... Ами да, може би игричка за първене, да. Кажи. Че от най-вероятни въпроси, които абсолютно всички хора, които започват да правят нещо, ги интересува, е финансите. Когато ти за първи път започна още в началото, в компанията ти, когато си научил какво да не правиш и как да не го правиш, как си намери финансите, за там ти лично? Ами, аз тогава си намерих съдружници, които вече имаха фирма и офис и просто се пренесох там. И инвестицията беше 0 лева. Като почнахме да търсим клиенти, намерихме, имахме вече приходи, почнахме да инвестираме, купихме си компютри и там помогнахме ни от едно място. Това са подробности. Така че универсален принцип, не знам дали ще мога да споделя, мога да споделя, че начинът на финансиране би трябвало да е чрез някакви пилотни кастомери. Тоест, ти имаш идея за нещо, намери си някой, който да плаща, обясни му, ето аз ще го разработвам на твой гръб, затова ще го дам на половин цена, затова няма да спя, нали... Да, примерно искаш да правиш, да знам, иновация за хотели. Намери си един хотелджия и почни с него. Тествай го в малък мащаб. Каквото и да е, примерно слагаш по-умна дограма в хотелските стаи, която, нали, като излезеш от стаята и нещо прави, за да не изтива там климатик, пример. Айде не айти, нали, че тук много виниха, че сме много айтита. Какво правиш? Намираш си един хотел. Един. Не можеш ли да намериш? Проблем. Защо? Нали, много хора мислят, аз сега имам пари, ще инвестирам, ще го направя, ще направя никой маркетинг материали, един хубав сайт, една хубава голяма фабрика да го произвежда, нали? Да, ама това, което ще произвежда, наистина ли го иска някой? Намери един дед го иска, нека той ти даде пари. Покажи го на другия след това, нека и той ти даде пари. Виж, че има смисъл, тогава вече можеш да отидеш да кажеш, аз имам клиент тук, въз основа на тях трябва да ми пари, за да се направи фабрика или да се направи цехче. Ти няма да тръгнеш с фабрика за 10 милиона, ще тръгнеш с едно гаражно цехче, където си правиш. Това ми е мисълта, нали, те принципите май идват от Lean Development, нали, това май не съм го открил аз. В смисъл, да, аз много обичам се откривам нещата, но това съм го и чел на разни места, че трябва по някакъв начин да си валидираш идеята в възможно най-ранния стадий, по възможно най-евтиния начин. И за съжаление не винаги може лесно това да стане, нали? Защото ако идеята ти е да направиш по-умен ядрен реактор, прототипа може да струва 10 милиона или 100 милиона и няма да стане този моя начин, нали? Макар че пак намери си клиент, нали? Отиди, говори с грузинците, говори с пакистанците, намери си клиент, да ти повярва.
Това е моето мнение за финансирането. Нещата, стил летящ старт, аз не вярвам в тях. Нали? Даже и като гледаме, вижте, че те мафиотите почнаха да изчезват. Нали? На друго ниво са. На времето биеха по улиците, паляха бензиностанции. Нали? Сега най-много, нали, те продават наркотици да се поизтрепят, ама това в цял свят си е така. Но хората вече въртят парите. Тоест, те имат пари не защото са ги наследили от някъде, а защото са наследили работещ бизнес. Мафиотите какво направиха? Ми купиха този хотел, оная фабрика, нещо, което вече работи, слагат менеджера, който така или иначе това го прави, той да го върши и те да прибират. Нали? Поне тук говорим малко за този гадната част от икономиката, която не е стартапите, готините, работещи хора с много труд, ами уния другите, дето знаеш ги. Нали? Връзкарчета, мафиотчета, ченгетата и... Има ги нещо. Това по някакъв начин в България този тип хора спирало ли те? Въпреки че те по принцип са далеч от образование. Аз по някакъв начин май работя в свободен пазар. Да сега не са идвали да ме рекетират, да ме... Но се замислям как би било, ако аз произвежда Холивуд. Ще да отидат да ми напият камчето. Най-вероятно. Нали? По някакъв начин защитаваш ли се от типа на патент, това някъде да ти открадне твоите идеи? Или по какъв начин си решил да... Търговски марки, такива. Нещо, което самото име, нали, като търговска марка сме го защитили. Но принципа на преподаване? Аз поделям свободното образование. Значи всяко едно учебно занятие с много дребни изключения го качвам в YouTube. Тоест нашите материали по природа са open source. Дори аз когато основах SoftUni, направихме фирма и фундация. В фундацията е цялата интелектуална собственост на учебни материали и подобни и те са под Creative Commons open source лиценз. Така че може да изглежда малко странно, но open source е нещо, в което страшно много вярвам. Тоест, това, че нещо е свободно и безплатно, не ти носи загуба. То ти носи още по-голям дивиденд. Малко е странно, но той има един, нали, те наречения freemium модел. Даваш на всички безплатно нещичко и допълнителни услуги, които вече са с пари. Знаете колко, нали, YouTube от нещо такова живеят. Dropbox живеят. Виждали сте много. Да. Въпрос, че значи стартъпите, всички знаем, че почват с много малко ресурси и много малко хора. Къде е най-добре да вкараме тези ресурси? Към изработването на продукта или към продаването му? Защото това са двете най-важни части. Да имаш продукт и да го продадеш. Къде да насочиме повече ресурс? Към самия продукт или към продаването? Според мен и двете са достатъчно важни, за да може, ако едното фейлне, да си фейлнал. От друга страна, ако продуктът ти е уникално добър, може и да, нали, в правилния момент може и да няма нужда чак толкова много да се напълваш, за да продаваш. Нали, примерно, аз като продавах в началото образователни услуги, да ти кажа 15 човека след лекота се събирах да се напълня класната стая. Не ми е било никога зор това нещо. Маркетинг ти трябва, ако правиш нещо голямо и мащабно. Истината, че и двете ти трябват. Аз бих да посъветвал да сте двама фаундъри. Тоест, единия да е по-бизнес човек, другия да е по-продукт човек. Тоест, един е експерт там в примерно медицински стартап, единия трябва да е там доктор, медицински човек, другия трябва да е продавач. Но това е мое мнение, може да колегите от залата също да споделят. Да, и все пак как хората ще разберат за продукта, ако не го комуникираш с тях. Да, това е лин методологията. Първо го продай и после го направи. Аз мога да ти продам оная батерия, за която ти говорих, ама като не мога да я направя. Мога да направя една хубава пирамида, нали, в Kickstarter. Мисля, продуктът да е лош, да е с лошо качество и да има само основните функции.
И с лошите, с бъговете, нали, тук сме софтуерни инженери, с бъговете да си продадеш продукт. И така си валидираш идеята. И това може да остане. Това е някъде такава, но също това, което направиш proof of concept, а не бъгава версия. Тоест Не, трябва да. да докажеш нещо с това. Minimal Value MVP се нарича, нали? Така беше. Minimal Valuable Product. Така. Ами, нямам рецепт да насочвам усилията си. То зависи от това. Трябва да го тестваш. Да, виж къде ти е проблем. По принцип, нали, това е такава, че ти си, значи първото нещо, че ти искаш да направиш някакъв продукт, който променя света, така че той наистина е най-важното. Обаче, тъй като той е толкова важен, ти си просто длъжен да го продадеш на света. Тоест, и двете са важни. Да, ама ти имаш едни пари и трябва или да ги насочиш към продукта, или към това да го продадеш. Едно време имаш, началото пари нямаш. Имаш едно време твоето. Защото така имаш много ограничен ресурс. Да. Имаш, аз лично съм продукт човек и съм пристрастен, нали? Аз смятам, че важното е да направиш хубавия продукт и да намериш начин да го продаваш. Ако в идеалния случай си намираш съдружник или партньорство, чрез което да се движат тия продажби. В другия случай, окей, работиш една година, правиш продукта и след това превключваш и правиш маркетинг. Имам един колега, който направи много добра, нали, фирма софтуерна, беше главният инженер, измисли там едни продукти около някакви там WordPress истории, уникални, нали, за света, и се оказа, че не може да ги продава. И се наложи да стане маркетолог. Почна да ги продава, в момента не програмира. Само прави маркетинг и селс, нали. Тоест оказа се, че той не можа да се намери, искаше му се да намери някакви хора, нали, които да продават, и не можа и се принуди. Не знам дали това е същото нещо. Например, в SoftUni за момента мога да кажа, че съм много радостен, че има хора, които могат да продават по-добре от мен. Нали? Което в никоя от предните фирми не се е случвало сега. Ето виж късмет. Има хора, които разбират от маркетинг повече от мен. Аз, защото съм програмист все пак, нали? Не съм маркетолог. И не съм го учил, но в предните фирми спорно. Дали? Ти когато почна SoftUni, отделяш ли изобщо някакви ресурси за маркетинг? Да, хорех по телевизиите. Това си е маркетинг, но не беше целенасочен. Тоест, беше малко кампанийно. Окей, сега трябва да събираме хора, давай да измислим да направим 5-6 неща, ще пуснем мейли, там до наши контакти ще направим спам по форумите, ще направим телевизионни участия, нали? Всеки си търси каналите според неговото нещо. Да, участва в маркетинга, мога да кажа, че може би на едни 20%. Защото в същото време се занимава с учебната система, която е двигател на цялото нещо, отдолу като инфраструктура, и се занимавах и с учебните съдържания и методика, която пък е същината на продукта. В един момент стигнахме до ситуацията, че нямахме вече достатъчно студенти. И се наложи да правим маркетинг, и тогава наехме първия човек, който целенасочено да управлява кампании. Защото преди това беше търся доброволци да раздаваме листовки в парка. Нали? Правили сме го, раздавахме много успешно, обаче накрая няма записане. И да, идва момент, в който просто трябва да... Ако ти имаш продукт, от който има приходи, може би маркетинга ще намериш начин да го финансираш. В смисъл, за мен това е по-лесната част. Може би съм пристрастен. Тоест, по-трудно е да направиш най-добрия автомобил в света и по-лесно е да го продадеш, ако е най-добрият. За мен е така. Може да греша. Един маркетолог сигурно обратното ще каже, но примерно сега, ако имам нещо, имам хубав бюджет, няма ли си намеря маркетолози? Да знам. Ако имам хубав бюджет. Ама ти ако имаш хубав продукт, ти някак си, деца вика, само от приятели, от тук, от там, ще продадеш някакви бройки и ще изкараш някакви пари, които да инвестираш в маркетинг. Аз така си го представям. Хубав продукт нямаш, имаш продукт с бъгове. Това не е. По-скоро с малко фичъри, защото той, ако е с бъгове и не работи, няма кой, той не е хубав. Тоест, хубава идея,
но не довършена, нали? Това имаш пред, нали? Това е калпав продукт, няма смисъл да си говорим. Бориш се, не спиш. Никой не е казал, че му е лесно на предприемача, никой не е казал, че работи само по 10 часа на ден. По 18 работи. Това е. Сутрин ходиш на срещи по клиенти насам натам, нощно време като клиентите спят, програмираш. Или правиш там продукт. Взимаш поялника или там отиваш в цеха и правиш. Някой има ли идея, която не вижда как може да бъде осъществена в България или по принцип и за която би искал да получи съвет как всъщност да подходи към Ние имаме идея въпроса? всъщност, която има реализация в България, обаче не знаем как да се справим с елемента корупция, който ще дойде неизбежно след време. Имам предвид, ние мислим да направим една информационна система за парковете и градините на територията на Република България с цел обогатяване на знанията на хората в това нещо. Обаче базите от данни, които ще използваме са open data от съответната община. И представете се в момента, в който приложението или информационна система набере достатъчно критична маса, могат да спрат кранчето, защото в случай, че не им даваме така парче от пая, как се казва. Така се споделихте че си измисляте нови системи. Аз бих тръгнал от по-далеко. Кой ти е клиента и откъде кой ще дава пари за това, което му даваш ти? Защото това е много по-важният въпрос, отколкото другия. Ти в един момент, ако имаш пари, може да си купуваш дори ти за тия данни. Хипотетично, ако имаш достатъчно много пари... Те данните са по дефиниция безплатни. Няма как да се плащаш за данни, които са събрани с парите на данъкоплатците. Това е незаконно. Въпросът е, кому е нужна тая система и би ли дал той пари, за да я ползва, нали? Аз оттам тръгвам. Не, тя за потребителите ще е безплатна. А откъде ще е ревенюто? Ревенюто ще е от обекти, които извършват дейност на съответните паркове. Не са от всякаква търговия. От реклама също... Помислете го и вижте, за мен такива идеи са много рискови, защото от една страна те ще тръгнат, когато съберете критична маса, нали? Той ще изискват една голяма инвестиция, защото ви трябва да го разработите. През това време няма да имате нито един лев приход. След това ще трябва да го рекламирате, за да разберат юзерите. Пак няма имате нито един лев приход. И накрая не е ясно дали няма да се появи някой друг. Ще ти разкажа една история. Един мой колега напусна, Бачка Шефтелерик, напусна там и си направи една фирма Таксими. Може да сте чували, известна е. И той беше първия, може би в този род системи. И той първо бачкаше много време, за да направи хубав ап. След това трябваше да направи стотици срещи, за да убеди достатъчно шофьори таксиметрови, за да влезе, защото тая услуга без критична маса не можеше да работи. Нали? Тоест, един собственик на заведение ще даде пари за реклама, ако ти имаш 100 000 посетителя. Ама ти за да имаш 100 000 посетителя, трябва да имаш пък заведение, нали? Малко е навързано. И той успя да го направи. И знаете ли какво става в момента? Работи ли това? Умря. Защото се появиха такси старци още 500. Не, таксими не работи. Последните 3 пъти, в които аз си пробвах да извикам такси, ми каза, че няма шофьори. Аз си не инсталнах. Може и да съм се объркал, но... Али 2 седмици бях на едно събитие на Фандер институт, същия този човек Чернев, не? Да. Така се рекламираше и каза, че си работи още. Може и да работи. Аз лично... Той каза, той това беше при 2-3 седмици. Аз лично няколко пъти си извиках такси по телефона, след като не можах през тази система, което мен ме разочарова като потребител. А знам на него колко му е тежко и колко усилия е вложил и пари, за да стигне до тук, защото той казва, че е направил няколко хиляди срещи, той лично с таксиметрови шофьори, за да им прави скрининг, т.е. да няма някакви селени тапанари, нали, които плюят и пушат цигари вътре, за да може да събере критична маса, защото той като рекламира, извика и такси, нали, трябва да има шофьори.
Ако няма шофьори, какво прави? От друга страна, шофьорите за какво ще се запишат за нещо, за което няма клиенти, нали? Твоето много ми прилича, аз това ти ga разказвам тази история. То би работил, ако имаш много клиенти, тогава ще има стойност за заведенията. Ако обаче, за да дойдат хората, може би трябва и много заведения. Не знам точно каква е концепцията. Така че много ще е трудно, ако не и... Да. Аз не бих инвестирал в тази идея, но това е моето мнение. А на теб ти се струва основна пречка корупцията. Държавна намеса. Това ми хрумна след като сподели Светлин че измисля нова система, нали? Една система, която работи различна от тази, която е в държавата. И ми стана интересно в този случай, ако се стигне до там. Когато зависиш директно от държавата, трябва да намериш начин да не зависиш от тях. Защото в моя случай, виж, аз зависех директно от държавните дипломи. И какво направихме? Намерих начин да не завися директно от държавните дипломи, ползвайки частни университети, партньори, които ми го осигуряват. Тоест, ако ти можеш да ти е стопер и зависиш директно от държавата, виж дали няма начин да не зависиш. Прямо да ги взимаш от Google данните. Да знам, от някъде другаде. Само като идея, нали, в този дух. Но пак отговори си на въпроса, нали, кой ще дава? Пробвай да направиш бизнес план, след това пробвай, нали, бизнес план стил, окей, колко заведения ми трябва аз да си платя заплатите? Нали, колко реклама, колко количество на месец, колко хора ми трябват, за да мога тая платформа да я напълня със съдържание. След това направи изследване, отиди познатите си. Ти, Пешо, би ли ползвал моята система? И то не най-близките ти приятели, защото те за подкрепа ще кажат да, но може да излъжат, нали? Направи си изследване сред там в колегите в университета, някакви хора биха ли ползвали. И оттам нататък другата, пазарно проучване, доколко знам се нарича това нещо, виж фирмите, те склонни ли са, ако го имаше това нещо, биха ли го ползвали. Защото ако имаше една батерия, ето държи 10 дена и я пълня за 5 минути, аз бих си я купил. Освен ако не строй 1 милион, нали? Ако не е радиоактивна. Обаче ако е радиоактивна, не бих я купил, нали? Ето. Тоест, ти трябва да си проучиш, има ли пазар, може да се струва много готино. Това е малко емоционално. Човек казва, това си е моята идея, тя е готина, нали? Вярва си в нея, обаче пазара друго казва. Аз на времето, например, фелнахме в едно нещо, искахме да правим частни уроци един на един в Софтуни, нали учат студенти. И има някакви дет закъсват. Нещо не можел да разбере. И аз искам да предлагам частен учител. И знаеш какво стана? Събрах учители, пробвах да събера студенти и не се намерих. И се оказа, че това съм си мислил в фантазията. И бяхме планирали девелопери как един месец ще работят, да направят матчинг, нали, ти подаваш, търса някой да му обучи, оня битва, едва ли не ще правим eBay, нали. И се оказа, че ние нямаме един брой студент, който казва, аз бих дал 10 лева на час, някой да ми говори на ушенци SQL, примерно. И фелна. Тоест, жив пример, нали, как аз имах идея, много вярвам в нея, натисках девелоперите, трейнерите, давайте, ще го правим и накрая то фелна, защото пазара не го искаше. Или поне не по този начин. Може се окаже след време, че някакъв друг е начин. Така че търси пазара и това към всички, не само към теб. Намери начин да провериш пазара, иска ли това нещо, от което ти искаш да предложиш. Защото само той, освен ако не си фундация, там вече е друг случай. Нали? Там, виж, има ли кой да дава пари за тая благотворителност, която ти искаш да правиш. Друга идея, за която бихте искали съвет? Сега е момента за въпроси. Или пък други въпроси, може да не е идея, да не знам, защото наистина аз мога говоря цяла вечер, ама дайте да го правим дискусия, не говорене. Сега е момента за въпроси и скоро приключваме и след това има, разбира се, пак нетворкинг, в който можете да поговорите малко повече на 4 очи. Да, може всеки да разкаже, нали, за какво е дошъл и какво очаква. Някой иска ли да сподели? Аз сега няма други, които
Значи, тъй като пак казвам, имате идея за така, система за наблюдение на живо. Така. При мен метода да си направя нещо в гаража и да тръгна от нещо малко и да го правя голямо, аз така, тъй като една година си правя проучване, аз нали вече съм проучил пазари и всичко останало, което ме бива в това. Аз не съм програмист, аз съм по другата част, реално. Както и да е. Идеята е, че трябва да е нещо да се тръгне, поне да не е огромно, но поне да е някакво средно ниво, което за това средно ниво се изискват много големи ресурси, общо заето. И общо заето аз търся начин, горе-долу вече понамира някакви начините, както и да е. И затова обикалям тези събития и това да науча нещо. Аз пак ще задам типичния въпрос. Кой ти е клиента и кой би давал пари, за да ползва това нещо? YouTube, кой е клиент на Facebook и защо са тези хора клиенти, това е при мен. Значи, вие сте в YouTube и в Facebook, защото търсите нещо интересно. Цъкне там, скролвате едно-стоп, да видите нещо интересно. И ви излиза, ела да видиш в Златни пясъци плажа, примерно, или дискотека, не знам си коя. Facebook има по 900 милиона потребители на ден активни, които хора цял ден стоят и скролват, просто чакат да видят нещо интересно. Въпросът биха ли платили, защото аз, има много сайтове за, примерно, смешки, да ходиш да гледаш интересни картинки. Аз никога през живота си не съм плащал за такава услуга и не мисля, че бих платил. Да, на Facebook прави това е... Да, аз това те питам, откъде ще идват парите, защото това ти е ключов, много ключов по техния метод, в смисъл, общо взето, не, ще би премиум, в смисъл, включил съм както част от идеята е да има и като премиум, значи даваш нещо безплатно и после върви с него нещо, което е платено. Примерно показваш някакво събитие, те много такива гледаш половин час от него, обаче след това вече мога да преминеш към платената версия. Колко conversion очакваш? Защото това е много важен въпрос. Във всички free-to-play модели имаш една търговска фуния. Имаш едни хора, които не знаят, ти искаш да ги разшириш, нали? Повече хора да знаят. От тях едни хора ще отидат, ще кликнат, ще гледат. И от тях най-интересното е колко от тия, дето гледат и им харесва, биха дали пари. Което там процента, 2-3%, ако удариш, супер. Ако удариш 10, си излетял в космоса. Примерно, ако го направим безплатно за хората, които са търсят нещо интересно, които искат да гледат, които скролват там. И примерно виждат някакво изкатеране, катеране най-верес на живо. Примерно те не плащат нищо да го гледат. Как правиш пари? Хората, които носят екипировката на North Face, North Face много иска примерно 10 милиона човека в момента да гледа, че някаква катерия вере с техната екипировка. Да, т.е. ти смяташ, че можеш да събереш голяма аудитория, имам предвид стотици хиляди, дори милиони. Да, смисъл имам, да и точно това и казвам, за да се работи, трябва да има някакъв мащаб, смисъл не може да си сложи и камери тук в тази стая и да очаква. Чакай да разгледаме това твое допускане. Ти казваш, че трябва да има мащаб. Може ли без мащаб? Кое е най-интересното нещо, което според теб хората биха гледали? Даже може да питаш тук в залата. По принцип то ще бъде разделено спрямо категории. Аз спрямо харесвам автомобили, примерно може да поставят на някакви писти, които са там за любители. Може да поставиш на всеки съботен, дали има такива за кросови, които са писти. Ти ако имаш 1000 камери, най-вероятно 5 от тях са най-гледаните. Можеш ли да разбереш кои са те? Пари за 5 камери имаш в момента. Сигурен съм. И да тръгнеш от тях. Разбираш ли ми идеята? Да, абсолютно ви разбирам. Аз така бих подходил. Не знам. Значи, според мен може и да проработи. Въпросът е, че не знам, не съм сигурен. Няма да има избор, смисъл. Става точно на това съм мисля с 5 камери, няма да имам идеята, като влезеш в тази платформа, да имаш избор. Защото реално това е принципа на скролването, хората, това, което правим, скролваме, търси нещо друго, нещо интересно, това ни писва. Мисля, хората бързо им мръзнат нещата. Идеята е да има по-голям избор, за да може това нещо да е окей. Така ли е наистина? Не знам. По принцип, тъй като ви казвам. Много пъти хората разсъждават за пазара по себе си. А това не е така. Аз не играя баскетбол и си мисля, че никой не гледа баскетбол, обаче това не е вярно. Аз не гледам баскетбол. Тоест, мисълта ми е да може да се подвереш по това начин. Трябва да използвам проучване. Това са проучванията, защото те са проучвания свързани с YouTube, с Facebook, те са правени за тях. Ма идеята е, че той е същото. Мисъл, че реално, добре, моят съвет е търси начин да направиш някакъв мини вариант, с който да докажеш, че идеята има смисъл. Тоест,
да знам, кое би било най-интересното? Айде да фаним една София. Какво един човек интересно би гледал в София? Орлов мост или събития? Окей, тогава го предлагай на събития. Ела ще покажа друга гледна точка на мача Левски ЦСК. И я слагаш там един човек с една каска и снимам. Не знам точната технология. Наистина опитай да намериш кои са топ. Аз продължавам да си мисля, че хората не търсят разнообразие, търсят 5-те най-готини или 20-те най-готини. Другите от залата могат да си кажат не. Това е моето мнение. Да, когато е стартирал Facebook, не е имал толкова потребители. Той е намерил един конкретен проблем, е направил нещо много яко за този проблем, как хората трябва да си hot or not, нали, са. Точно така, всъщност ако си зададем въпроса какво прави един стартъп успешен, това е какъв проблем решаваш. И така намираш инвеститорите. Защото инвеститорът търси екип, който може да реализира тази велика иновативна идея. Тя е толкова велика, тя ще може да се реализира. И болда. И въпросът можеш ли да докажеш, нали, един инвеститор кога ще е пари, като види, че това нещо с 5 камери прави 100 лева на месец, примерно. Значи с 50 може прави 1000 лева на месец. С 1000 камери може да правим, а то тогава ще е повече, защото нали, ще има вирусния ефект, нали, вече ще натрупа. Аз така бих разсъждал от гледна точка на инвеститор. Тоест, ако дойдеш да ми искаш пари, не че раздам пари, но потенциално, аз веднага ще питам, покажи ми, че това работи. Нали? И ти ще кажеш, ама аз не съм стигнал до там, и аз ще кажа, аз не съм стигнал до там да ти давам пари. Нали? Тоест ти си на този етап в момента проучваш, което няма нищо лошо, всеки бизнес така тръгва с проучвания, но следващата стъпка може би е пак да нещо парченце реализация. Да знам. Да, то не е само за инвеститорите, но дори за нас, като ни обясняваш идеята, нагледно да виждаме... Да, един пример реален, нали? Това е дискотеката, може да е някоя чалготека, не знам, може да е там интересно. Аз дах пример това за скатеренето, примерно, тъй като аз съм се интересувал с доста така съм планинар, защото тези спортове са ми така доста на сърце. И общо взето, мисля, че имам доста съмишли, доста хора, които харесват това нещо. И пример, който дадах с Еверест, мисля, наистина би било много интересно да гледам нещо такова. Хората, които познавам, те са много голяма смисъл, много хора харесват този спорт. Защо хората ще гледат твоя стим за катерене, няма да гледат примерно лайв стримовете на професионалните катераци? Защото то няма. И мисля точно това, защото аз това ти казвам, че аз съм се направил проучване. Това, че няма, вече е бизнес възможност. Значи идеята е, че в момента, ние започна с цялото това нещо, аз ви казвам. Мисля, най-големите платформи в момента за стримване имат по-малко от 1 милион active viewers. Мисъл, всеки ден. Това е 1 милион, нали, на фона на Facebook, които правят 900 милиона. Мисъл, няма конкуренция. Мисъл, примерно Facebook прави излъчване, обаче излъчваш себе си и го виждат твоите приятели. Перископ прави излъчване, обаче пак на теб. Ти си излъчваш, разбираш ли? И ти тук, като си излъчваш, можеш да удареш вените и какво става? Тази платформа вече е някакво, за който ще гледа такива прости. Мисъл, Перископ има 10 милиона сваляния в Google Play, 10 милиона сваляния, аз също го сваля 3 пъти, защото са прецака. Нали представяте тия 10 милиона колко реално с тия хора, които са го свалили, и това са най-големите платформи, защото Перископ е на Twitter. YouTube имат собствена платформа, по-малко от милион, по-малко от половин милион, в смисъл Daily Active Viewers. За стриминг ли говориш? Да. Защо смяташ, че ако Google не са успели да го направят, ти ще го направиш? Т.е. ти трябва да правиш нещо по-интересно от тях. Да, точно идеята, проблема при тях, при всичките тях, повечето искат хората да вършат нещо. В смисъл и YouTube, в смисъл и Twitter, и Facebook. Хората да са провайдери на контента. Да, обаче реално, мисля това, което правим, като гледаме всеки ден телевизия, ние ли ходим там да се бием и мисля, нали, реално телевизия, това, което ни продава телевизията и събития. Тоест ти искаш да създадеш нов вид медия. Да, нещо такова, смисъл, реално поставям камерата там, където е интересно, мисъл... Това е може би трудният момент да говориш на въпроса къде е интересно. Аз съм сигурен, че има места, където е наистина интересно и хората биха гледали с много голям кеф, нали? Ама не всеки ден световният шампион се претрепва на пистата, нали, по ски. Тоест, ако хванеш този момент, ще е интересно и ще направиш 10 милиона вюта. Как да ги фанеш? Не знам. С глобалните спортове няма как да го направиш. Защото там с правата ще имаш проблем. И не само правата, там като го има 15 000 пъти в интернет, то с кой ще се почне?
Може би трябва да намери нещо, което е Не, специфичните спортове. по-ежедневно, въпреки това е сфера може да се приложи, то не е само спрямо спорта. Аз това е и пример. То всяка сфера може да влезе. Него му е интересно да гледа на живо как правят, защото той казва, че се занимава с медицина. Много интересно как гледа как правят на живо някаква операция. Не знам какво. Вече ще голям, но някакъв. Примерно, мои колеги от университета направиха същото с камерите за северното сияние. Даже го направиха и като имаш, нали, получаваш съдър, да ходиш да го гледаш от общежитието, като се появи. И доволни са, колкото знам, и си го поддържат, но те си го направиха просто защото ги кефи много. Тоест не е бизнес, а е с хобби. Имат някакви приходи, нали, такива неща. Ходят, правят експедиции до най-северната точка на Европа и се събират такова. То е малко по-извратен тип краудфандинг. В смисъл, дали искаш да отидеш да го видиш на живо, след като си го гледал на камерата. И да усетиш същото, което са усетили те. Защото на живо е в пъти по-яко. Примерно. В смисъл като съвет, да ти кажеш нещо, което съм виждал пред мен. А относно смисъл, нали, с какво е по-добро, нали, пак казвам, в смисъл, това, което виждаме в момента е, половината се опитват да накарат хората да търчат с някакви телефони, да снимат и да става нещо интересно, което не става реално, то си е видимо. А другите са позиционирали едни камери, които са статични и те са с някакво водително качество и реално никой му интересно успи да гледа някаква улица там в Лас Вегас, но то качеството е лошо, тази камера нищо не прави, нищо интересно на идеята е, че... Въпросът е направимо ли, защото то е много... Да, то е реално, аз мисля, даже едно от вашите там Сотен университет говори с инженери, които реално правят. Мисля, бяха инженери хората, защото идеята е да се направят камерите да са екшън, да правят, да има движение, да има ротация, да се вижда нещата лично, защото това да прави нещата по-интересни. И още ми и други идеи, обаче сега тук няма да искам толкова много задълбавам. Пак казвам, много е обширно, не мога така да описвам всичките неща, не знам как детайлите да ги изредят, да може да са картинки. За мен най-добрият ти път е да намериш един екзампъл, в който да работи. Ти ако станеш известен покрай това, че примерно показваш, да знам, пияните хора на София, примерно, ако намериш начин да ги хващаш, верно ще има достатъчно гледачи. Нали? Или измислих си някакъв глупав пример, може да е алпинистите. Покажи го, че работи там, ще намериш и други ниши. Но не, това ти е трудният момент, според мен. Благодаря. Последни въпроси? Няма май. Всички са в режим на слушане, а? Ами интересно. Обаче времето много напредна, така че приключваме с частта с интервюто. Благодаря много. Благодаря. Всеки да си е взел по нещо, защото това е смисъл. Да вземеш слушане много, мнение много, обикновено не си на... Ама не всяко нещо да ти кажа, ти резонира с твоето мислене и твоя път, но надявам се всеки да вземе по нещо и сега да вземем се почерпим.